Добър вечер в София и добро утро в Лима. Аз съм Мирослав Симеонов. Здравейте от мен. Аз съм Иваил Симеонов и ние не сме тако. Вие сте с Контакт ТВ. Ето новините и от последната седмица. Президентът на САЩ Барак Обама защити втората поправка на Американската конституция по време на престрелка в Южен Бронкс вчера. Лидерът на най-свободния свят показа за пореден път, че е част от народа, след като заедно със своята банда завзе голяма част от най-опасния квартал на Ню Йорк. Обама бързо изгонил всички наркодилъри от квартала, които продавали хероин и лепило на малолетни. Така той показал нагледно на своите съграждани как трябва да се справят с проблемите в живота, използвайки единствено оръжия. Общественото одобрение за първия афроамерикански президент отново скочи до небесата, след като избирателите го обявиха за готин пич. Русия също не остана по-назад в световните медии със своя лидер. В трогателно обращение към нацията Владимир Путин разкри своите дълго потискани хомосексуални наклонности. Той каза, че през последните години се опитвал всячески да ги прикрие, в резултат на което били множеството закони против правата на геовете. Сега, след като вече се е приел такъв какъвто е, Путин смята да разреши прайдовете, да разшири свободата на словото за лесбийките и геовете и да отмени забраната им да шофират. Ето част от въпросната историческа реч. Я не могу повече да живея така. Трябвало да изляза наяви. Сега ми е лекна, честно казано. А имаше толкова раз, в които намеквах за тази моя черта. Като, например, всички тези нелепи мои полуголи снимки как лавя риба отзад, или полуголите ми снимки как ма язди кон, или полуголите ми снимки как се боря с мъже по чарапи в сибирска му сняга. За съжаление на репортерите, Путин не поясни дали е обвързан в момента, като каза, че този въпрос вече е твърде личен. След въпросната реч, самоубийствата в цяла Русия скочиха неколкократно, а Новосибирск се обяви за автономна хетеросексуална руска област. Но това не е първото отцепване за седмицата. След създаването на Либерленд на територията на Хърватска и Сърбия през април тази година и на Нова Атлантида през юни, десетки нови мини-държави започнаха да се появяват по европейската карта, като някои започнаха войни помежду си за по-голяма територия. Общото между всички до този момент е, че се определят за абсолютни офшорни зони, с което се надяват да привлекат вниманието на инвеститори от Саудитска Арабия, автономната хетеросексуална руска област и Ал-Кайда. България не изостана с новата мода. Тази сутрин страната ни осъмна с отделението на княжество Трънско, Народна република Тракия, Салата и Ракия на територията на Харманли и Симеоновград, както и Обединено кралство Долна и Горна Оряховица с почетен консул Веселин Маринов. Кралството определи за своя валута олиото, като 50,8 кила олио се равняват на 1 лев. Недоволни граждани още днес вдигнаха масов протест против източването на олиото от хазната, в който се включиха над 39 човека. Тракия, Салата и Ракия от своя страна вече може да се похвали със собствена конституция, написана на гърба на меню с спиртни напитки. Въздържателството се наказва с затвор, а на будисти е забранено да нощуват на територията на Народната република. Президентът на разпокъсана република България Росен Лелелиев обеща да прати армията срещу сепаратистите, но това ще стане след като танкът ни се върне от вулканизатор. С смяната на времето тежка форма на мързел започна да се разпространява сред населението. Засегнати от мързела са вече над 260 хиляди души, много от тях неспособни дори да излязат от дома си. Статистиката показва, че такива нива на мързел не е имало от 25 години насам. Сред основните симптоми са нежеланието да се свърши полезна работа, мрънкането, хроничното обвиняване на другите и намирането на оправдания. Вече е регистриран един спешен случай в Костинброд, където 48 годишен мъж бе ударен от паднала керамида, след като месеци наред го е мързяло да поправи собствения си покрив. А с нощи 20 000 българи не ги домързя да отидат до стадион Локомотив, за да чуят групата Guns N' Roses. Групата, която всички мислеха за Guns N' Roses. Бандата Менте се състои от Аксел Розе, Сплаш и Цецо Метала. Публиката се усетила, че не е отишла да слуша своите любими музиканти, когато те започнали да свирят Парад ICT. В пристъп на агресия рок-феновете започнаха да замерят имитаторите с кубинки, колани и дори смартфони.
Това се случва само месеци след подобно изживяване с ACCD в зала Арена Арменец. Според организаторите, те не носили вина, тъй като всичко си го пишело черно на бяло на плаката. Хората просто трябвало да четат по-внимателно написаното с шрифт 7. И завършваме тази седмица пълна с скандали с още един скандал. Азербайджан купи целият ни национален отбор по футбол. В Баку останали толкова впечатлени след мача ни с кавказската страна миналата седмица, че предложили петорно по-големи заплати, лични мазератита, както и азербайджанско гражданство на всичките ни играчи. По думите на треньора ни, това изправило лъвовете пред тежък избор, взет след напрегнато 8-минутно обсъждане и хвърляне на язък тура. Въпреки масовия трансфер, вече бившия капитан на националния ни отбор заяви, че България и особено челготеките ни винаги ще имат място в сърцата и черните дробове на него и съотборниците му. Утре от 22:30 очаквайте реванша между Азербайджан и новия отбор на България, в който са привикани 5 от най-добрите ни волейболисти, 4 набързо натурализирани ганайци, както и Иван и брат му от 31-ви блок в Стрелбище. И помнете, който и да бие утре, все ще от нашите. Това беше всичко от нас. Останете в контакт!